Хора, исках да ви питам едно нещо, което да напишете в коментарите. Искам да видя дали съм пуснала камерата. Да, пуснала съм. Дали е смешно да носите пончо, въпреки че ви е малко. Може да е удобно, но мъничко. Моля, напишете кой носи пончо. Напишете. Хора, аз забравих, че ни подариха един дъшек, който е поничка, който е огризан даже. Ето, много е готин. И ще съм с него на басейна. Хора, страхотно барче и то с точета в басейна. Тате, не ми дава май. Хора, говорих на бармана, че не ми дава тате едно нещо, така че не ми обръщайте внимание точно сега. Ето тук се правят пиците, поръчваш си пица. И ето тук ти я правят. Много вкусни пици правят. Има капричоза, която веднъж съм я яла, не знам за няколко пъти дали да ям. Тук е ресторантът, който взема и такива масички допълнителни. По принцип наистина много се пълни ресторантът. Ето. Вътре също има хора, но не много, защото е много топло. Има бебешки стол. Мисля, че е само един. И ето я моята изгризана поничка. После ще ви покажа как съм с него. Само някой да ме снима, защото ме е страх с този телефон вътре в басейна. Най-много да потъне и да му правя дишане в уста. Та ето го как плува. Връща се заради вятъра. Малко да го намокря. Много е студена водата. Ама като я свикнеш, си е друго нещо. В този хотел е популярно да минаваш тук под моста. Да, има вода. И е популярно да минаваш под него. Има малко място да дишаш. Ето. Не е догоре до моста пълна водата. Не се вижда много, но да. Ето го детския басейн, който ми стига до... О! Много студено. До коленете. Ето го нашето барче, отдалече видяно. Не можах да го снима от по-далеч. Всяко столче, ето. Διαμορφώστε την κατάλληλη διάθεση στο πελάτη σας με τις ξεχωριστές μουσικές επιλογές του Vanilla Radio Premium με ελάχιστο κόστος και χωρίς διακοπές και διαφημιστικά μηνύματα. Νέα υπηρεσία από το Vanilla Radio. И там има едни делфинчета, мисля, че са от картинка. И там има някакви риби. Не знам защо, но там пише йо-йо. Йо-йо, нещо си такова. Тук имам някакво цветенце, забраната. И тук детския басейн. И тук може да си мърдаш също. И тук е едно лебедче, на което можеш да скачаш и да плуваш. И тук наближаваме моя шезлонг. Да, и моля пишете за пончето, дали някой носи. Вибрира! Нищо не съм пипнала. Наргиленце. И диванчета, на които да се разполагаш.
Ето, така изглежда. И аз съм седна. Та, хора, надявам се клипчето да ви е харесало, въпреки че говоря много тихо. Ще сложа и музика даже. Въпреки много се съмнявам за светлината, за музиката и за гласът ми. Така че има много неща, за които да критикувате, знам, но надявам се да ви е харесало поне гледката. Та, чао!